И здравейте хора, след кратката пауза, която моят приятел направи току-що. Аз съм при скелета. Днес аз съм супермен, скачам при прозорец. Чакай, не го гледам. Чакай, искам да гледам, чакай. Днес аз съм супермен, скачам при прозореца. Днес виждате ли? Гледаме те супермен, браво. Там взима къв. Ау бе. Боби, имам отова в мене. Отова взимам единствената ни копа мляко. Добре, бързо, взимай я. Имаш отова в себе си. Бързо я взимай. Умирам. Не, че умирам, няма да умра. Крипа! До къщата? Да, и разруши само 3 блокчета. О, хубаво. Взимам единствената копа. Нещо ме удари! Нещо ме удари! Те са при вратата! Боби, те са при вратата с толкова много чудовища! Има и малко зомби! Помощ! Моя приятел ли бе? Моя приятел. Изпроси. Лама! Умирам! Те се бият. Ти умея ли бе? Не, да, те се бият! Ама те вече умряха. Кому да? Майка си, аз нищо не съм. Ти къде си, Дани? От задния. Зомбито ни е взел яйцето. Напускай това яйце. Твоята семка. Боби, намерих дупка! Ау, малко зомби. Слагам саксия! Твоята семка. Идвам! Ау, бил. Боби! Помощ! Аз съм затворил! О, стасти. Взе и яйцето му. Те са убили овцете, бе, човек! Овцете ги няма! Как? Матай! Зомбите си. Аз не съм го убил. Честно. Добре, вярвам ти. Някой влиза. Зомбито направо, бате. Имаме енчантнат лък. Искаш ли го? Чакай малко, мисля, че и аз имам. Да, и аз имам. Сила една. Колко ти ми че прави? Ще го тествам върху кокошките. На един удар. Хвърля всичко в реката, което ти е безполезно. На перата ни митат, кокалите си митат. Боби, да направи ли вълна? Добре. Още не снасят яйца, Аз мога да направя вълна от пайжина, знаеш ли го? Пръчките ми тат. Има много неща, които ми... Колко клип? Чакай малко, колко минути стана клипчето? 3. Добре, аз мисля да спираме, хора. Джани, Добре, спираме хора. довиждане до другия път. До другия път.